заговаряйки за доходите и взимам повод от темата с протестите на медиците. Има цели сектори, които страдат от липса на кадри, хората не се чувстват удовлетворени от своето заплащане и там държавата много категорично трябва да се намеси. Затова ВМРО предлага следните мерки. Що се касае до медиците? Тъй като все пак някой трябва да лекува населението. Минимално възнаграждение да се заложи в закона за здравето за санитари и шофьори на линейки. Минимум 1500 лева, минимум 3000 лева, минимално възнаграждение за медицински сестри, акушерки, лаборанти, рентгенолози, парамедици, фелшери и минимум 4000 лева минимално възнаграждение за лекари, защото накрая ключови системи, важни за обществото, просто ще останат без кадри. Понеже споменахме и за бизнеса, и за липсата на кадри, но те също така се оплакват и от пречки, административен контрол за развиване на бизнеса. Имате ли програма в тази насока и как предлагате да се реши проблема с кадрите? Преди да стигнем до контрола, да видим какво имаме като производствени сили в държавата, защото в крайна сметка без производство няма как да има държава. Не можем да бъдем държава или икономика на лъжвериша, т.е. да разчитаме на една търговия, която да пълни с ДДС хазната и да зависим от това дали ще има пик на вноса или няма да има пик на вноса, ще има ли пик на потребление или няма. Фокусът трябва да бъде върху стимулиране на българското производство. Няколко мерки в тази посока. Имаме едно ББР. Много силен инструмент на държавата да подпомага българските предприемачи. Предприемачите, производството, а не услуги и търговия. И в този смисъл, едно от предложенията на ВМРО в тази посока. Създаване на клонова мрежа на ББР във всички областни градове, за да има пряк достъп на предприемачите до банковите продукти, услугите, които държавата през тази банка може да предоставя. Въвеждане на пакети с кредити за производство до 5 милиона лева при ниски лихви и с гратисен период за погасяване, започване вноските по главницата между 5 и 8 години. Да кажем започващите предприятия, 85% от стойността на кредит от ББР да бъде гарантиран от Националния гаранционен фонд, за да можем да насърчим предприемачите да развиват или да започват производства, да откриват работни места и, разбира се, това със сигурност ще води до повдигане на икономиката и до повишаване благосъстоянието на хората и то в региони, където в момента няма заетост и нищо не се произвежда. Първо трябва да си даваме сметка, че общественото състояние е такова, че обществото е крайно разделено и едни групи са настроени срещу други. Това е огромен проблем, защото ние толкова сме се смразили помежду си до степен, че започваме да вдигаме огради и да чертаем червени линии като хора. Това разединение трябва да приключи. Как е въпросът обаче, защото всеки говори за него, но не разбираме как да приключи, защото когато дойде до момент до съставяне на правителство, нещата стават по-сложни. Бързате с правителство. Да. Ще стигнем и до него. И времето очаквани, бърза. Очаквани е един фрагментиран парламент, в който поляризацията ще се прехвърли от улицата вътре в сградата на Народното събрание. И тук е ролята да се слушат много добре в момента в кампанията и лидерите и кандидатите какви ги говорят. Защото колкото повече, така да ги наречем, самообявилите се за големи партии нахъсват своите агитки, толкова повече разединението става проблем, след което ще се случи също, както беше в общинския съвет. Те паразитират на това разделение. Поляризация, сблъсък и е много трудно в тази ситуация да се намери формула. Управлението има два елемента. Единият се нарича отговорност, другия се нарича баланс. И без един не може. Тоест трябва да ги има и двата. Аз не чух кой иска да носи отговорност, защото за почти 25 дни кампания не чух никакви конкретни мерки. Ето аз тук в студиото изброих 5-6 на ВМРО. От тези, които до вчера управляваха под формата на сглобката, аз не съм чул една конкретна мярка при положение, че те разполагаха с цялата информация и властови ресурс. Това е страшно. Как ще управляват тези хора след избори? Напълно е прав, господин Контера. Когато от ВМРО сме за политически реалисти и ние не виждаме при
това структуриране на Народното събрание с толкова много противоречия и насложен антагонизъм, как може да има нещо работещо под формата на коалиционен, партиен и какъвто и да е друг кабинет. Очевидно, затова и казах, че се смразихме като общество твърде много, очевидно трябва да търсим формула за един много по-широк експертен кабинет без политически оттенък, с една конкретна програма с ясни срокове. В противен случай можем да станем свидетели на още от същото, което го видяхме до оня ден. А то не е добро за държавата.